Снима, снима. Да. Мале как смърди гадно. Снимай на тебе. Снимай на тебе. Пак ли снимай? Дай. Миро, Миро. Снимай на тебе. Ама дай. Банка, ама тръпе! Чакай! Старт! Вау! Снимай как снимай. Ами така е мътно. О, така. Сега там не ми страй на очите. Те не са добре. То колко да не сме добре? Бая. Виро, нямаш пора. Нямам, да. Я ми служи малко. Айде, внимат си това. Добре, я се отръпвам. Чай. Стой. Добре. Пишеш, бе. Уа! Ама... Снимай. Ей, варите тук да пътуваш до... Ела. Апарат само да не отиде. Пак ли гашка да често такова ли няма? Малко само да спомена. Мале, как болито вижте. А? Как болито вижте. Да.